Основните мероприятия на полетата с рапица, които ще ви осигурят бъдещ добър добив, започват още през есента. Два са основните моменти – освобождаване от плевелите и подхранване, което да осигури добро презимуване. Миналата година в много земеделски стопанства у нас са ползвани съвместно хербицидът Пантера и листният тор Руд, познат още като Level 2. За по-голяма икономическа ефективност, пръскането с двата продукта може да стане едновременно. Особено е наложително да се унищожат плевелите, ако посевите не са добре гарнирани, както се случи през есента на миналата година. И най-вероятно и този стопански сезон ще наблюдаваме същата картина. Самосевките от житни култури се унищожават в една много ниска доза от 80 мл на декар, а пък ако прераснат вече и почне да брати житото, дозата съответно се повишава. Ето какъв ефект е наблюдавал миналата година агрономът Пламен Димитров след пръскане на рапицата с мощния хербицид. След приложение на Пантера площта се изчисти, което позволи на тази рапица, която не можа да поникне заради засушеното време, да няма никаква конкуренция и да настигне другата. Пламен Димитров коментира, че след като са били ликвидирани плевелите и самосевките, рапицата се е развила много добре, станала е по-силна и устойчива. А за да не измръзне през зимата, той е предприел третиране с растежен регулатор. Там, където използвах Level 2, действително растенията презимуваха много успешно. Никакъв проблем нямаше с презимуването, а знаете, че и зимата беше много тежка миналата година. На полетата на Института по памука и твърдата пшеница миналата есен е направено лисно третиране с руд. Заради закъснялото поникване на растенията, подхранването е извършено в фаза 3-4 лист. Третирахме с лисния тор, с оглед да се подобри зимоустойчивостта и вкореняването на рапицата. Както виждате тук, което в момента се намира много по-добре, отколкото другото, което е зад нас, където рапицата там не е третирано. Ето как е повлияло еднократното лисно третиране на рапицата през есента. Когато разкопахме в дълбочина корновата шийка, на рапицата корновата шийка беше с 8-10 см дължина, както би трябвало да е нормално, и с около 20 см централен корен, което е нормално за презимуване. Точно на тия две полета явно това е причината да презимува рапицата, а съседното е другата страна на канала е разорано. Опитът на доцент Делчев показва, че есенните грижи за рапицата са от решаващо значение за крайните резултати при жътва.